Кретата е произведена в Англия в края на 70-те години на 19 век и е използвана от главния управител на Източна Румелия Алеко Богориди. Предназначението е било най-вече за провеждането на дискретни срещи на представители на кралските дворове, представители на владетелски фамилии, дипломати, политици, срещи, които са били устройвани, така че да бъдат извън полезрението на общността. Използване от българския владетелски двор, от княз Фердинанд, някъде до второто десетилетие на 20 век, когато навлизат автомобилите. И поради тази причина на нея има монтирани инициалите и гербовете на кобургите, на кобурската фамилия. Личното оръжие на капитан Коста Паница, неговата сабя и пушка, фрака и куфара на Захари Стоянов, председателя на Българския таен централен революционен комитет. Всяка една витрина можете да откриете кратки късчета от съхранената памет по съединението. И аз каня всички гости на Пловдив да посетят изложбата ни и да почувстват тази енергия, която ние вложихме в нея.